Значи, икономистите били blindsided. Blindsided на английски означава заслепени, означава, абе, не видях, не го усетих. Тото и божа работа, човек как може да знае? Та икономистите били заслепени от инфлацията, която нали, идвала. И то така, на мен така ми звучи се едно, просто имате нужда от нови икономисти. Значи, чували ли сте ма някога да казват, съм казал думата некадърник? Сещате ли са какви рантове, няма правя в момента спокойно дълъг рант на тази тема, но какви рантове съм водил на тема некадърност? Защото аз в моята професия познавам много некадърници. Много некадърници. И сега естествено, моят си опит, моят си живот, моята си професия, фирмите, в които аз съм работил, така нататък, е доста нали, такъв малък пример, защото нали, ми е моят пример. Но аз съм убеден, че и вие познавате хора на работа, които са пълни некадърници. Пълни некадърници. Кои са под вас, кои са над вас, пълно с некадърници. И в случая имаме, разбирате ли, това е как да кажа, на медено ниво, на световно ниво, на голямо ниво. Имаме такива, как се казва, тук един цял сегмент, няма да го пускам целия, от The Economist, където нали, общо взето се говори за това, че никой не е очаквал толкова голяма инфлация. Нямаше как да знаем. Как няма как да знаете, бе? Всички биткойнери, всички хора, които се интересуват от криптовалути, от колко време такова, развяват байраците и удрят камбаните и обясняват, човек, не може принтираш трилиони да ни дойде инфлация. Не може, математически не може. Не може. Та имаме нужда качели от нови икономисти. И ето тук пускаме ето този клип с заглавие Bitcoin Fixes This. И вижте мацката как се черви. Prices has gone up. Цените малко се увеличиха. И съответно семейства и хора. И хората съответно трябва да се справят с реалността, че ми хляба струва повече и горе от струва повече. Не чувате клипа, така ли? Добре, извинявам се. Няма че не. Добре, ще го пусна пак да върви. Докато каза, добър ден на Блекси, на Марто, Стревко, Мартин, Наташа Пламен, Марто БГ, Мириан, Силвия, Георги, пак Георги, Александър, Еленко, Стасия, Петър и Бисер и Петър. И така, тъжната койка. Хората ще трябва с тази реалност да се справят. И само преди малко преспоминахме икономистите. Те не са очаквали, ни откъде да знаем. То така се случи, ние просто не го предвидихме. Много е зле положението. Некадърници ни управляват, разбирате ли? Аз може да съм некадърник. Защото като съм някъде на работа и като съм некадърник, ще ме уволнят и ще намерят някой по-кадърен от мен. Разбирате ли? Така работи света. И всички вие, които работите на заплата, доста добре го знаете. Като си некадърник, те уволняват, те разкарват. Като си марда. И наемат някой друг, не е. Дет не е. Обаче, проблема е, че нас ни управляват некадърници. Ние сме избрали некадърници да ни управляват. Разбирате ли? Сега говорим за щатите. Но просто наистина, както с професора подкаста, който имахме, той какво каза? Щатите принтират, ЕЦБ принтира. Разбирате ли? И това нещо го тръбя от години насам. Не ме интересува какво става в България. България е една дупка и е деветата дупка на кавала. На никой не им пука за България. Интересува в щатите какво става. Защото в щатите какво става днеска има много по-голямо влияние за това какво става в България утре, отколкото какво става в България днеска. Щатите дърпат конците на целия свят. И виждаме. В щатите никадърници. Малко по-късно ще минем през това твита, май ще едно набро ще го спомена в момента, че Джером Пол втори мандат ще има. Евалата просто. Точно така, ударете по един палец. 169 човека гледат, 73 лайка. Знам, че 20 човека от хората нямат YouTube канал и гледат анонимно, няма че не. Да вземат се регистрират да ударят по един лайк. Та, щатското правителство се опитва да ни убеди, че като принтираш повече пари, ще успееш да се справиш с инфлацията. И сега това не звучи като малко странно утвърдение, ама си е точно така, човек. Тия инфраструктура бил, не знам си какъв бил, 2 трилиона, 1,3 трилиона, 3 трилиона, не знам си колко. Откъде идват тия пари? Вдигнаха ли данъците? Не вдигнаха данъците, защото да не са прости. Естествено, че няма да имат данъците. Иначе къде ще дойдат парите? От много принтирани пари.
Буквално света се побърка. Имаме нужда от биткоин днес, повече от всякога. И ей, това е нещо, което хората не разбират. Жадни, жадни за печалби. Искат 10x, 20x, 30x, тос shitcoin, тос airdrop, тос това дал, нова дал, не знам с какво, просто не разбират. И ние се самозаслепяваме от алчността си за света, колко се чупи. Защото твоя едси, кой е дал, едси, какъв дроп, няма да има никакво значение, ако утре има нова световна война. Крипто ще срути, срути, всичко ще срути. Нещо, което съм казал много пъти. В един зомби апокалипсис, в една война, в една не знам с какво. Единствените неща, които имат стойност, са чистата вода, консервираната храна, оръжията, патреоните. Автомобилите, горилото. Това е. Нещата, които помагат да оцелееш. И знам, че стучи супер странно и така нататък. И изисква малко време човек да го проумее. Сега тия хора, дето са от една седмица да гледат, ще си кажа, то не е нормален, какви неща говори. Буквално биткоин е един от пътища до това повече да няма световни войни. Заради това ми е толкова при сърце и заради това постоянно говоря толкова много за него. Но за лайткоин, догекоин, шибакоин, не знам си кой и така нататък. Защото нито един от тях няма да ни спасят от трета световна война. Аджаба, биткоин може и да ни спаси. Който разбрал, разбрал.